Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате България в 60 минути. Аз съм Мира Добрева в ролята си на водещ на предаването на Мариана Векилска. Понеделник отново ще бъдете с нея, но до тогава ни остава време заедно. Използвам го, за да дам началото на часа, в който и днес ще погледнем на твърде интересни места и събития. Не ги пропускайте. Ето накратко какво сме приготвили днес. Защо ремонтът на художествената галерия във Велико Търново предизвика бурни реакции сред обществеността? Във Варна пристигна специализираната хладилна камера, с която ще се съхраняват ваксините против COVID-19. Най-накрая ще ви разкрием тайната каква е връзката между Рокфелер и Петрич. Сега, посредством техническите възможности на тази плазма, колегите ще покажат местата, до които отиваме днес, заедно с нашите репортери и кореспонденти в цялата страна. Ето, виждате Велико Търново, Русе, Варна, Благоевград, Петрич, Златоград, Пловдив и Сухиндол. Наживо днес ще предават колегите Зорница Илиева, Роман Сушков, Даниела Цекова и Калчо Петров. Петков, здравейте, колеги. Започваме, уважаеми зрители. Ремонт на емблематичната галерия Борис Денев във Велико Търново предизвика бурни реакции сред жителите на старата столица. Миналата седмица започна подмяната на дограмата на сградата, което според хората нарушава автентичния облик. Сега кореспондентът ни Зорница Илиева ще ни срещне с част от хората, които направиха подписка срещу този ремонт, и представителите на община Велико Търново. Здравей, Зорница! Зори, дали се чуваме? Зори, очаквам от теб да ми кажеш защо недоволстват хората. Здравейте. Здравей, Мира. Намирам се пред тази емблематична сграда, емблематична за всички във Велико Търново, емблематична и за цяла България. Това е нашата обичана държавна художествена галерия. Художествената градската галерия Борис Денев в Велико Търново. Тази сграда напоследък, последните седмици, разбуни доста духовете в старата столица, защото започва един доста мащабен ремонт на сградата. Сега ще разберем от специалистите в общината, ангажирани с този ремонт, но това, което стана ябълката на раздора сега, е тази дограма. Тя е дървена. Момент да си сложа и маската, че отивам към моите събеседници. И по проект тя ще бъде подменена. Този проект вероятно е за енергийна ефективност. И ето, вие виждате, оператора показва дограмата такава, каквато е в момента и до момента. И един единствен прозорец. Това не е проектния прозорец. Два пъти е сложен листа. Хартия е една доста неугледна дограма. Наистина факт е така. Аз предлагам първо да отидем към общината. Здравейте, главния архитект, общински съветник и заместник кмет. Имаме тук на нашето внимание да разясним бързо. Хората се притесняват. Сега ще чуем и техните притеснения. Кажете, имат ли основания и какво ще се случи? Този прозорец, който виждате, е част от проекта, както преди малко споменахте, за енергийна ефективност, който се състои от не само от подмяна на дограмата, така и от вътрешна изолация, аспирация и климатизация на цялата сграда, тъй като от 1985 година до сега, след нейното префасадиране, не е правен ремонт. И както всички може да се убедят, има въпиваща нужда от основен ремонт и внедряване на мерки за енергийната ефективност. Да. Най-просто казано, понеже става дума за прозорците, и аз с моите очи виждам, че тая дървена дограма си е за смяна от всякъде. Сега даваме думата на малка част от обществеността. Добър вечер, освен това сред вас да дадем първо думата, че имаме експертно становище. Вие сте и архитект. Да, аз съм архитект, също така експерт. Така обичайно мнението на вашите колеги общественици. Тази дограма какво ви притесня, че ще бъде сменена? Аз мисля, че няма нужда аз да коментирам какво ме притеснява. Предполагам, че се вижда на камерата. Но понеже в края на краищата винаги нещата опират до бюджети, днес
Днес използвах възможността да направя няколко бързи пресмятания. Ама момент, извинявайте, именно че всички виждаме, това не е проектния прозорец. Кое ви притеснява? Той не е проектния като растер, но той по проект е заложен да бъде пластмасов. Тоест, искате да кажете, че според вас така ще изглежда прозорец? Всички прозорци? Ще бъдат пластмасови, няма да изглеждат като мострения, ще наподобяват растера на оригиналната дограма, но ще бъдат от ПВЦ, което според мен не е адекватно за архитектурата на сградата и за мястото. Веднага обратно, за да бъдем динамични. Така ли общинския съвет? Така, веднага казвам, и архитект също, веднага казвам. Първо, във вашия ефир за първи път казвам строго ясно, че инсинуация е това, че общественото мнение не е информирано. Показвам веднага извадки от 2018-та, последна извадка от 2020 година. Това са ежедневници, над 30 статии и публикации в местни ежедневници. Продължавам. За да докажем тази дограма, показвам растера на дограмата. Това е растера на дограмата. Ето я дограмата. Тя ще бъде в същия растер и размер. Растер значи и тази... Ще изглежда по същия начин, както изглежда тази дограма, като растер и размер. Второ, за да кажем, че тази сграда има необходимите качества да бъде паметник на културата, първо трябва да попитаме дали тази сграда, която е облицована, и дали тази сграда, която е била на архитект... архитект, малко помогнете ми. Архитект... Никола. Не. Прежде архитект Тотев, който е бил пример за модернизма. Все още в нашето обществено мнение в архитектурните гилдии има противоречиво решение дали именно паметника на модернизма не е унищожен с тази сграда. Момент. Пак да се върнем тук. Пак да уточним. Този прозорец, който виждаме, няма да изглежда... Този растер и размер, в абсолютно същия растер и размер, който виждате на оригиналните. Ето този оригинален прозорец, той ще изглежда абсолютно по същия начин. Какъв цвят? Бял, както е оригиналната дограма. Така ли? Какво ще кажете ви? Айде още едно изречение от вас като архитект на архитект. Не, нека да бъде след това. Добре. Ами аз, моето мнение, поне като човек, който живее в града, в който наблюдава какво се случва напоследък в града, смятам, че тук пластмаса ще седи евтино. Разберете, ние всеки ден минаваме покрай тези сгради. Архитектурата влияе върху хората. Архитектурата не е просто на архитектите. Архитектурата е публично изкуство. Трябва да бъде много обсъждано. И аз съмнявам, че в тези статии пише, ще сложим ПВЦ до грама. Да. Кой да каже? Кажете вие. На заместник метода да дадем дума. Според вас, би ли изглеждала тази сграда евтино, ако се изпълни това? Според мен не. Според мен основната задача на проекта е енергийна ефективност. При положение, че се спомена, че растера ще бъде същия както на дограмата и дограмата е от висок енергиен клас, тя ще изпълни своето задължение да осигури енергийна ефективност. Енергийна ефективност, но няма и да е поевтинее, погрознее и да си загуби атмосферата тази сграда. Разбира се. Да. Тоест за нас остава ангажимента да продължим да проследяваме с камера и микрофон в нашия ефир дали наистина това се случва, защото проектът е в ход. И ще можем с очите си да видим за какво става въпрос. Това е за сега от Старата столица. Много ти благодаря, Зори, за това включване. Да, наистина, градската среда оформя културата на хората и ние ще следим в развитие поставянето на тези дограми и как ще изглеждат те върху тази сграда, обект на културата. Собственици на русенски заведения твърдят, че при ограниченията, наложени от COVID-епидемията, има двоен стандарт. Според тях е несправедливо на едни да се дава шанс да работят, а други да са затворени. Десетки заведения в Русе и региона фалираха. И броят ще расте, прогнозират ресторантьорите. Наживо по темата сега включваме Роман Сушков. Здравей, Романе. Здравейте. Няма какво да се лъжим. Подобни мисли, че има двоен аршин в ограниченията днес за заведенията в България, са провокирани от откритите курорти, от открития ски сезон на някои български курорти. Аз съм в един хотелски комплекс, много приятен в центъра на град Русе, който от март месец има около 5000 лева оборот, представете си. Освободени са 28 души. Сега за проблемите ще говорим с господин Красимир Иванчев, който е председател на Съюза на хотелиерите и ресторантьорите в Русе, и с Майя Русанова, която е управител на този комплекс. Първо, господин Иванчев, какво е положението в момента? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Положението в Русе, като един град, който така е пети или шести вече по големина, е много трагично.
заведенията не работят от 27-ми, а хотелите, които бяха оставени да работят с така капацитет в рамките на 10%. Това личи от таксата, която е събрана за нощувки. Тя е 70 стотинки в този град и реално погледнато община Русе от приходи в рамките на 120 до 150 хиляди лева тази година е събрала 20 хиляди лева. Така че сами можете да се направите сметката колко работещи хотели има. Има ли елемент на несправедливост, защото ние така зададохме темата? Дразните се вероятно много от вас за това, че някои все пак имат шанс да работят, а други не. Да, така е. Като се има в предвид, че хотелите наистина, пак казвам още един път, бяха оставени и без мерки, които правителството взе за ресторантьорите. Това са 60 на 40 и 80 на 20. Допълнително, пак казвам, сега вече не дава и на всеки един работещ по 24 лева, който е в неплатен отпуск. Това при хотелите не можа да се случи. Те са работеща структура, но реално погледнато не работеща. Сега има и двоен решен. Все пак, хотелският ресторант, който е прикрепен към хотела, нека да излязат и указания да се види с колко капацитет ще работи, с 50% от настанените хора или с 50% от неговите места. Да не говорим, нали, за ресторантьорите, които, все пак казвам още един път, са хора професионалисти, те пък изобщо няма да работят. Така че двойният решен наистина просто е в България в момента. Така че, реално погледнато, нека заповедта да даде указания, да не е в последния момент, ами да може на 21-ви понеделника да знаем и ние как и по какъв начин ще процедираме. Добре. Госпожо Русанова, говорихме с вас преди ефира. Кои са така най-несправедливите неща? За мен лично и обръщайки се от името на всички хотелиери, е това, че по отпуснатите програми, които можеше да кандидатстваме, едно от условието да имаме всички платени данъци. Смятам, че голяма част от хотелиерите успяха да го направят до месец октомври, когато трябваше да се платят данъците, за да се кандидатства по тези програми, но няма да имаме възможност да го направим за месец март. И проблема е, че през периода, в който имаше пандемия от март месец и много стриктни мерки, имахме изключително ниска заетост, дори ние лично бяхме затворени в продължение на 3 месеца. През този период не е преспадната такса смет, нямаме абсолютно никакви данъчни облекчения. Никакви данъчни облекчения? Добре, такса смета. Вие не изхвърляхте ли смет през това време, докато не работихте? Няма как да изхвърляме смет, когато сме напълно затворени и сме освободили 28 човека. Доколкото разбирам, предстои пак да плащате авансово и за до година. Точно така. Тоест, платихме октомври, сега трябва да платим месец март. Но от октомври до март, реално, ние няма да работим. По този начин сме напълно ограничени, защото не внасяйки си този данък през месец март, ние няма да имаме възможност да кандидатстваме по нито една програма за финансиране. Последен въпрос. При 5000 лева оборот от март месец до сега, какви такси платихте? Ами, някъде разходи при затворен обект около 10 000 лева на месец. Около 10 000 лева на месец, без да има никакви приходи. Искам да кажа и решението днес от град Русе. Това е новина от следовец. Събрал се областния оперативен щаб, имаше заседание. Абсолютно всички масови мероприятия на открито се забраняват. Затварят се пенсионерските клубове, така наречените битации. Има ограничения и при децата, ще се следи много строго 12 годишните да не са сами на улицата след 8 часа вечерта, 20 часа, а 14 годишните не могат да са без придружител след 22 часа. Изключително строги мерки и в магазините, там ще се броят посетителите и управителите на магазините ще трябва да подрежат хората навън на разстояние минимум метър и половина. Това е от днес. Мерките остават и в Русе и Русенско до 31 януари, но, както виждате, хотелиерите и ресторантьорите се надяват някои неща поне да бъдат преосмислени. Да, благодаря ти много за това включване, Романе. Много интересна и полезна информация даде за нашия ефир. И във Варна вече има фризер за ваксини за COVID-19. Той беше доставен днес и ще се помещава в сградата на РЗИ и Варна. С повече информация сега включваме нашия репортер Даниела Цекова. Здравей, Дани!
Здравейте от Варна. Намираме се на мястото пред регионалната здравна инспекция във Варна, където днес, малко след 14 часа, беше доставен фризера за съхранение на ваксините. В него ще могат да се съхраняват около 117 000 флакона, което означава малко под 600 000 дози. Те ще се съхраняват, това са възможностите на фризера, при минус 70 градуса, но той може да поддържа и температура до минус 90 градуса. Няма проблем, ако Варна получи и повече ваксини, тъй като те могат да бъдат съхранявани в другия фризер, който вече е наличен също в Варненската военноморска болница. А иначе първите ваксини във Варна ще дойдат точно по Коледа. А самата вакцинация на всички, които искат да се вакцинират, предимно хората на първа линия, ще започне в началото на годината, по-точно на 4 януари. Първи ще бъдат вакцинирани, както казах, хората на първа линия. Това са медиците от цяла Североизточна България, като по списък те са малко над 5000. От кризисния щаб във Варна апелират всички болници да направят своя организация, където сами да започнат вакцинирането на своите екипи. От друга страна имат готовност и диагностично-консултативни центрове във Варна, които да отворят така наречените вакцинационни кабинети, каквито вече има и в София. Очаква се първата вълна на вакцинацията във Варна да завърши за около 20 дни. Другата информация е, че и личните лекари ще могат да поставят ваксини, тъй като в рамките на 5 дни всяка ваксина може да бъде съхранявана и при плюсови температури. И още актуална информация във Варна за състоянието на COVID-отделенията и леглата. Към момента за интензивни пациенти във Варна има само едно свободно място и това е в Варненската университетска болница Света Марина. За последната седмица 54 медици и здравни работници са дали положителна проба за COVID. На територията на Варна и областта няма огнища с заразата, което означава, че COVID се разпространява дифузно само в рамките на семействата. Благодаря ти много за това включване. А от до година в 13 благоевградски училища ще бъдат изградени нови фотоволтаични инсталации. На покривите на тези училища ще бъдат монтирани соларни панели, които ще намалят драстично разходите за енергия. Очаква се новият проект на общината да започне в началото на следващата година. Подробностите сега ще научим от Деси Малинова. За инициативата на община Благоевград ще научим повече от кмета на общината, инженер Румен Томов. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Тази инициатива как се зароди? Тази инициатива се зароди от изключителното предимство на системите, които мислиме да изградиме. Също така за зелена енергия, екологична обстановка, по-добър въздух и от икономическа гледна точка също така. Как може да стане и кога се предвижда да се случи това за тези 13 училища? В момента има подготвено предложение до Общински съвет, който трябва да определи, тъй като училищата са общинска собственост и трябва да минем през Общински съвет за съгласуване и за даване на разрешение, за започване на тази процедура. На този етап сме определили 13 училища, след това вървим към детските градини, фотоволтаици да изградиме и всички общински сгради, които имат плоски покриви са подходящи за това, ще бъдат изградени. В тази връзка ние ще направим едни мощности около 1 мегаватт да произвеждаме електроенергия община Благоевград. Какво ще рече това? Това ще спести останалата енергия и оттам ще допринесе и за по-малко разходи? Да, това е целта. Община Благоевград няма да финансира собствени средства. Това ще е задължение на избраните изпълнители. За срок от 10 години те ще експлоатират съоръженията. След това съоръженията минават към община Благоевград за експлоатация и ние ще получаваме изключително голямо количество приходи от тази дейност, без общината да е вложила нищо. Самите директори приехали тази инициатива? Преди да започнем инициативата, сме написали писма до всички директори за тяхното съгласие. Всички са съгласни да се изградат такива фотоволтаици. Това ще помогне в първите 10 години и на самата държава, тъй като електричеството в училищата се плаща от държавния бюджет.
Там обаче то ще бъде на съвсем друга цена, по-ниска от тази, която е нормална, така че всички страни ще бъдат изключително удовлетворени. И най-важно ще спомогнем и за въздуха на Благоевград и за една по-чиста енергия. Да, това исках да попитам. Със сигурност това ще допринесе за по-чист въздух. Към момента училищата с какво се отопляват? В момента училищата са газифицирани, отопляват се на газ. Някъде има и климатици за охлаждане на... през лятото, разбира се. Тези климатици ще бъдат всъщност захранвани от тези фотоволтаици, осветление и всичко, което е в една сграда. Може ли да кажем, господин Томов, че фотоволтаиците на практика са много по-доброто и бъдещето? Всички високи технологии, които се внедряват в едно общество, са добре дошли. Това е прогреса в науката, прогреса в обществото, така че ние трябва да вървим в тази посока. И на финала да попитам, чисто практически, кога очаквате това да се случи и кога на практика може да се случи и да бъдат снабдени и направени тези фотоволтаици на тези училища? След като мине през Общински съвет, ние сме почти готови с обществените поръчки като структура, така че в рамките на 3 до 4 месеца ще бъдат изградени. Значи за следващата учебна година може да се случи? Разбира се. Следващата година, учебна година, разбира се, че бъде така. Благодаря ви, господин Томов. Значи, може една хубава новина да кажем за следващата година. Дай Боже това да се случи и за учениците, и за община Благоевград въобще, и за въздухът. Една по-добра инициатива, която ще видим на практика. Това е България в 60 минути. Едно предаване, за което един час не е достатъчен да покаже всичко интересно от всяко кътче на родината ни. Затова пък сме всеки ден от 17 часа. Гледайте и пишете вашите предложения за случки и събития на Facebook страницата ни. А сега вижте какво остава да ви покажем до края. Изографисват нова църква във Варна. Храмът Свети Прокопий Варненски е построен изцяло от дарения. Вино и традиции в Сухиндол. Калчо Петков от мястото на събитието. Преди бъдни вечер ще ви покажем една оригинална рецепта за сушени чушки с боб и ориз. Джон Рокфелер е определен като първият американски милиардер. Наричан е още най-богатия човек на всички времена. Петрич никога не е бил най-богатият град в България, но пък е наследник на древно тракийско селище, а заможните хора някога носили копринени фустани, самурени кюркчета и били с три реда златни нанизи на шията. Така или иначе, поне на пръв поглед няма нищо общо между града и американския милиардер, защо тогава една улица и болницата в Петрич носят името на Рокфелер. Това разказват Слави Илиев и оператора Иван Терзиев. Един от най-богатите хора на планетата за всички времена, Джон Рокфелер, едва ли някога е бил в Петрич. Но е почти сигурно, че е чул за Южния град покрай фондацията, която създава преди малко повече от век. Именно фондация Рокфелер е връзката между Петрич и основателя на Федералния резерв на Съединените американски щати. Пряка връзка се създава между фондация Рокфелер и град Петрич след 1919 година, т.е. след Първата световна война. Ако трябва да направим връзка с нашето съвремие, пандемията от COVID, тогава за Петрич и изобщо за една голяма част от България, малярията е била големия бич. И в рамките на около две десетилетия фондацията, чрез средствата, които заделя, чрез изградената противомаварийна станция, успява да се справи с този проблем и наистина петричани дължат много на Рокфелер и на фондация Рокфелер. Затова и дори преди 9 септември в Петрич една от главните улици е кръстена на името на Рокфелер, а по-късно, когато е построена и болницата, след 90-та година отново името на болницата е Рокфелер. Маларията успява да засегне голяма част от населението в Петрички окръг, като живота си губят над 4000 души само в тази част на България. По онова време американските фондации били доста активни в нашата страна. Организацията на американски милиардер похарчила близо 300 000 долара в България, изпратила 30 лекари на специализация в САЩ, като провела и мащабна кампания за изкореняване на маларията.
първите най-важни събития са отводняването на Блатата. Това е бил големия проблем и източника, първоисточника на маларията в нашия район. Петрич е така чисто географски, геоморфологически предразположен към развитието на такива подпочвени води, които съответно избиват и създават условия за образуване на блата. Почти цялото петричко поле е било в блата, които са били естествен източник на тези комари, които са разпространявали маларията. Така че първата основна задача е да се отводнят тези блата и в периода между 20-та и 29-30-та година проблема е решен. Дори към днешна дата, когато много хора пътуват към Петрич и минават през околните села, например борсата, известната на село Карналово, този целият район и към момента, ако се започне по-сериозно строителство, на около 30-50 см излиза подпочената вода. Постоянният представител на Рокфелеровата фондация на Балканите по онова време е доктор Ралф Колинс. Като директор на Института за народно здраве, той инициира изграждането на противомаларийна опитна станция в град Петрич. Улица в Южния град също носи неговото име. Чул съм, че некога е имало малария в този град и по тия тресавища надолу, мочурлаците е такова хвърлял някакви препаратели. И чул съм даже за гази, за тия. И спасил е хората от маларията тук. Още като дете Рокфелер вярва, че ще натрупа много пари и ще ги използва разумно за доброто на човечеството. Доказателството за това е фондация Рокфелер, на която петричани и до ден днешен остават признателни. Красив каменен нов храм се издигна във Варна. Божията обител е наречена Свети Прокопий Варненски и е първата новопостроена в града през последните 100 години. Иначе по размери църквата е втора по големина след катедралния храм. Иконописци от Добрич са приели предизвикателството да я изографисат. Над кои стенописи работят в момента, ще ни разкаже сега Силвия Русинова. Здравей, Силве! Здравейте! За да ви покажем нарисуваното до тук, ние с оператора Александър Георгиев се намираме някъде около 10 метра височина. Това, което е важно в православието, е Светото писание и Светото предание. Естествено, стенописите са част от Светото предание. Според учението на църквата, самият Свети Дух рисува чрез ръката на иконописците. Тук в храмовете няма нищо случайно. Всеки образ, всяка картина е на определени места. Сега заедно с Галин Ганчев, един от иконописците тук, ще ви кажем и някои любопитни неща, които са свързани точно с това, че тук няма нищо случайно. Нали така? Така е, да. Откъде се започва? Има ли пространство в един храм, откъдето трябва да се започне стенописването? Започнахме стенописта, ние конкретно в нашия случай, от Светия алтар, за да направим възможно по-скорошното откриване на храма и богослужението в него. След като завършихме алтара, следващата стъпка беше да направим купола, която беше и физически, дори ако щете, най-трудоемката част. Голямо предизвикателство. Беше доста голямо предизвикателство. Височината беше голяма. Основно го правихме август и септември месец, когато много силно се нагряваше горе. И така, че и температурите бяха съвсем солидни, но това пък помагаше за по-качественото съхнение на боите. Така че минусите се оказаха плюсове в случая. Нека да кажем все пак в алтара какво трябва да присъства като образи. Виждаме тук Богородица с младенеца. В алтара може би е най-така определената, най-схематизираната част. Тази част, която най-много съдържа точно определени стандартни изображения. И като в апсидната конха, тази в горната част на тази на алтарната ниша, фактически е Света Богородица с младенеца като Богомайка, като родила Богочовека Христос, пофланкирана от два ангела, които се покланят
Под нея са светите отци, това са епископите, това са едни от най-популярните и най-силните личности в историята на християнството. Това са предимно епископи, това са свети Атанаси Велики, свети Спиридон, свети Фоти. Именно, именно. Там са предшествениците на сегашните служители в Православната църква. Купола. Купола. В купола най-горе е Христос Вседържител, Пантократор или Вседържител. Благославящ. Благославящ с Евангелие. Под него са ангелите, архангелите. Точно така. Пантократор е заобиколен с литургичен надпис. Направили сме го на златен фон тук. Това смятаме, че е въздействащо, смятаме, че е добро. И около него е заобиколен с небесните сили. Ангели, архангели, херовими, серафими, всички според светото предание. Под тях са пророците. И царете. Старозаветните пророци и царе, сред които е Моисей, цар Давид. Тук, между другото, е място, където в момента работят иконописците. Виждате, че вече някои сцени тук са нарисувани в начален етап. Какви са сцените, на които рисувате? В този свод са изобразени сцени от Страстната седмица, която предшества Възкресението Христово. Седмицата, деня, който открива тази Страстна седмица, е Вход Господен в Йерусалим. Затова последователността е такава: Вход Господен в Йерусалим, Разпятие Господне, след това Отпяване на Господа и Добрата вест за Неговото Възкресение. Това са жените мироносици пред гроба на Христос, който... Точно така, където научава, че той всъщност не е в гроба. Тук е и отец Георги Великов, който съвсем накратко ще ни каже какво предстои да бъде направено в храма. Това не е само храм, това е голям храмов комплекс. Слава Богу, с помощта на целия Божий народ се постигна голям така етап на завършеност, но разбира се, пред нас има немалко предизвикателства. На първо място да се завърши това великолепно дело с цялостното изписване на храма. Готовността около храмовото пространство да се завърши, енорийския център, който е близо до храма, който ще посрещне всичката енорийска дейност на храма. Общо взето така важни и отговорни неща, които са предизвикателство за нас, но с помощта на всички, слава Богу, се постигат. Много ви благодаря, отец Георги, така че нека да имаме още търпение, докато стане всичко, докато се нарисува храма, докато бъдат готови и другите зали, които ще посрещат деца и младежи, които ще могат да намерят своето място тук, защото ще има дейности, които ще привличат именно тези хора. Така че още малко търпение. Имаме го, разбира се. Благодаря ти много за това включване. Това е България в 60 минути. Грешката не е във вашия телевизор. Не гледате отблизо, нито питай БНТ. Гледате предаването, в което принципно виждате Мариана Векилска на екраните, но докато тя се възстановяваше от срещата си с COVID, аз я замествах. Вие пък може да ни пишете на Facebook стената ни тема, място или събитие, които смятате, че си струва, дори да е в далечен град или село. Само да речете и нашите репортери ще дойдат на място. Ние също продължаваме да сме в студиото в София. Връщаме се след малко. Едва ли има човек посетил поне веднъж Златоград, който да не се е разходил из чершията в стария град. Уюта на работилничките, въртяното кафе на пясък, белите къщи с кръгли комини отличават етнографския реален комплекс от всички други в България. Но, може би не знаете, че идеята за всичко това стои един човек, добре познат на златоградчани, и не само — Александър Митушев. Сега с него ни среща кореспондентът ни в Смолен Величка Петкова. Ето това е колекционерът Александър Митушев. Здравейте, господин Митушев. Как започна тази ваша колекционерска страст? Колекционирането започна с създаването на самия етнографски комплекс, тъй като с колекциите, които сега ще ги видите, ние пресъздадахме самите занаяти, уредията на труда, средствата за производство, материалите, и по този начин информираме нашите туристи, нашите гости за историята на самия занаят. Не колекционирам за самото колекционерство, а просто с колекциите наистина влизаме в съответните епохи и по този начин онагледяваме
историята на Златоград и региона. Всяка една работилница има колекция огнестрелно оръжие, захладно оръжие, ЮТИ, колекция на много интересни шевни машини, най-голямата колекция, примерно, на стомни. Разбира се, в Грачарска работилница има изложени копия на артефакти на гранчарски изделия. В двата музея има колекция, характеризиращи епохата на съдове, на монети. Музея на Деля Вода с колекция на оръжия от фитилната пушка до малехерата. Много интересна, пресъздаваща също развитието на огнестрелното оръжие. Колекция на накити. Всяка една работилница, колекциите са влезнали тематично и онагледяват наистина стотната епоха. Хранилището на комплекса има една огромна стая, която е пълна с неща, които са свързани с бита. Всяка една къща, която е разрушавана в града, по някакъв начин съм домогвал до нея и съм запазвал всичко, което ще представлява бъдещи интерес за нашите гости. Кое беше първото нещо, което събрахте? Много интересна колекция от шевни машини в Терезийска работилница и от ЮТИ. Тази колекция наистина е много скъпа, защото терезийството е най-стария занаят и много известен в Златоград от 18 век. Има специализирани машини. ЮТИ-те са от АБИ, тежат около 3-4 кг до първите ЮТИ електрически. Има ЮТИ на газ, с патрони, с въглища, разбира се. Колекцията е много интересна. Монети знам, че събирате. Първите монети, къде са намерени, те са изложени тук в музея, доколкото знам. Да, монети са повече дарения. Пак казвам, аз колекционирам не за самото колекциониране, а за това да онегледя, да се запознаят нумизматите с производството на сечените на монети по-право от 5 век преди Христа до 18 век. Вие бяхте в основата на идеята 2020 година да се обяви за година на Момчил Юнак и за изграждането на паметник на този родопски цар. Разкажете ни повече за това. Да, тази година е година на Момчил Юнак, Момчил и Вода. То едното хайдушко движение започва с него, изпланирано в музея, защото той първи от европейските владетели се опълчва срещу турците. Годината беше наситена с много мероприятия. Издадахме книжки с автори професор Павлов и професор Овчаров. Паметника е на самата гръцко-българска граница и мисля, че всеки, който посещава България, ще може да се запознае с личността на Момчил и Вода, който не бива да бъде забравен. Време е сега да изпълним едно отдавна дадено телевизионно обещание от нашия репортер в Пловдив Николай Райшинов. Редовните зрители на това предаване знаят, че той пое ангажимент пред вас и пред Мариана Векилска да запретне ръкави и поне веднъж да влезе в кухнята, за да приготви нещо собственоръчно, а не само да дегустира изкушаващи гозби. Сега точно е моментът, в дните преди Коледа, да ни предложи някое традиционно ястие. Нека да видим дали е изпълнил обещанието си или отново ще разчита на помощ от приятел. Здравейте, ние се намираме в дома на Цветелина Пенева. Тя е човекът, който отговаря за връзките с обществеността на Фондация Пловдив 2019, Европейска столица на културата. Но ще ви я представим в качеството и на силно изкушен кулинарен човек. Здравей, Цвети! Здравейте! Благодарим ти, че сме в твоя прекрасен дом. Как човек като теб, който обожава гастропътешествията и изкушенията, се справя в период на криза, когато хубавите ресторанти, пък и не само, са затворени? Може би човек готви повече вкъщи? Повече готви, повече храни и знае, че храната е култура. И културата минава през храната. Затова наблягаме на готвенето и на много споделена храна с приятели. Спомняте си, преди време в предаването България в 60 минути ви представихме предложението и идеята на Университета по хранителни технологии за единно национално меню. Меню разграфено на 9 регионални области с типичните регионални ястия от регионалната кухня. Тогава Цвети е гледала нашето предаване и ми звънна с идеята, нейната идея, какво ястие, например, липсва в Старопланинския район.
Старопланинския район, тъй като е моя роден район, има едно много популярно, но малко споменавано ястие, и което е много подходящо за сегашния сезон, тъй като наближава Коледа. Това са пълнени сухи чушки с боб и ориз. Запретваме ръкави и започваме да готвим за вас. Необходимите продукти за нашето ястие са лук, ориз, боб, естествено чушки, сухи, водата, в която се е готвил боба, зелева чорба, която ще сложим за печенето, и подправки. Черен пипер, джоджен, чубрица, домашен червен пипер. И може би една идея сол. Следва ориза, който сме измили много добре. Време е да сложим бобчето, което като количество е колкото иска да яде. Така. Червеното пеперче, домашното. Така, това е достатъчно. Джоджен. Това ястие и чубрица се приготвя от край до край на целия Старопланински район. Яли сме в Чиповци, яли сме го в Монтана, в Белоградчик, и мисля, че дори до Червен бряг готвят от тези чудесни чушки, и мисля, че не само по Коледа. Това е, според рецептите на баба ми, това е доматена салца. И понеже нямаме точно това, което те са наричали доматена салца, това е доматено пюре, което се слага за допълнителен вкус. Така. Преди да минем към пълненето на чушките, ще сложим малко от водата, в която се е варил боба. Вече сме готови. Започваме да пълним. Обаче имаме нужда, освен от специалист по храненето и специалист по пълненето. Ники, къде си? Трябваш ли веднага? Аз си мислех само да гледам отстрани, да наблюдавам процеса и да чакам момента на дегустиране, обаче няма да ми се получи. Какво трябва да направя? Струва ми се, че в днешно време мъжете трябва да могат да готвят. Така че, вземай чушчица. Да, ми ти е на теб. Заповядай. За човек като мен, свикнал само да дегустиране и да готви, си е истински сървайвър. Това преживяване. Така. Аз ще налея вода от боба, който се е готвил, а ти моля да ми подадеш зелевата чорба, която ще допълним течността за печене. Така. Заповядай, Цвети. Благодаря. Виж какъв цвят. Абсолютно. Така. Ето, това е достатъчно. И сега сигурно отива във фурната. Смятаме, че е готово. Еха, как добре изглежда. Няма още 5D телевизия, за да може да усещате аромата на това съвършенство. Всички знаем, че в навечерието на Бъдни вечер са популярни чушки с боб или чушки само с ориз. Обаче Цвети, чушки с боб и ориз аз за първи път ще опитам. Такива чушки можеш да опиташ почти навсякъде в целия Старопланински туристически район. Защото те са характерни именно за там. А характерно за мен е, че аз само с постно не мога, затова нямам търпение да смеся Бъдни вечер с Коледа и съм си нарязал тук един страхотен еленски бут отново от златните ръце на Цвети. И от Старопланински район. Ами, това е от нас. Предложихме ви страхотна рецепта, а ние ще си опитаме аз първо от еленския бут и след това от чушките. Обратно към студио 6 в София. Обратно, обаче аз тук ще ви кажа, че на бъдни вечешната трапеза не може да ядеш
свинския бут. Но благодаря иначе много за тази постна рецепта. Аз лично ще си я направя. Сега се насочваме към един край на страната, известен с традициите си в винопроизводството. Жителите на община Сухиндол отбелязват 50-годишната от обявяването на мястото за град. Калчо Петков е на пряката ни линия сега. Калчо, вино ли ще пиеш? Чай ли ще си правиш? С меч ли ще боравиш? Здравей, Мира! Преди 50 години най-важните хора в Сухиндол са били попа, даскала и кмета. Но Сухиндол става град и днес най-важните хора, с които ще ви запозная днес, тук са кмета, технолога на виното и доктора, естествено, защото, както се казва, ние пием под лекарски контрол. 50 години, господин Чернев, Сухиндол вече е град. Така е, факт. Малко късничко. Късничко, но никога не е късно за най-хубавия град. За Станиград. 44-та година тук сте изкарали вино на Мегдана, а не партизани. И това отрази ли се, както се казва, Сухиндол да не стане веднага град? Еми отрази се, разбира се. Тогавашната власт още ни гледаха с добро око на нас, при условие, че тук е имало много богати хора. Тук не е имало партизани. Съвсем до село Коевци имало, но тук не е имало партизани. Тук хората са били богати и са загледали лозарство и винарство и така нататък. А доброволчеството тук започва още през далечната 1878 година, където ето тук с волни помощи са събирали волни за, пари за, за солдатите, болните солдати, които са участвали в Руско-турската война. Доброволчеството минава през 1936 година. Мало и голямо, ето в трудни времена, младежките и червения кръст е помагал на народа. Още тогава сте си граждане, или както се казва? Имали сме осанката за това нещо. Между другото, за това Сухиндол се нарича малко гърци, защото нали, и градският часовник бие два пъти, защото тук хората малко тежко чуват. А най-интересното, още по-интересното е да кажем. Най-интересното е новата реколта. Най-интересното е новата реколта, която ще покажем. Но още по-интересното е, че през 1944 година. По време на когато вие не сте излезли на Мегдана с партизани. Точно така. Аз сме имали бункера да се пазим. Още тогава изпитната сесия на студентите от Софийския университет е била изнесена по Сухиндол от специалности уши, нос, гърло и детски заболяване. Но най-интересно, къде се провеждат изпитите? В кръчмата. Ние за това сега сме в кръчмата. Точно така. И от тогава до сега всички най-важни работи стават в кръчмата. Само да ви кажа, уважаеми зрители, че тук сме се наредили така. Кмет – празно място, технолог – празно място, доктор. Спазваме епидемиологичната обстановка, нали, господин кмет? Точно така. Така, нататък какво има? И сега най-важното, Челенгиров, когато минава и гледа читалищата дейност, минавайки два дена в Сухиндол, прави статията си и описва как в Сухиндол остава на сухо. Човека попаднал в учителско дружество за трезвеници. И все пак да опитаме новата реколта. Има време сега. Тенге е бърза, но сега че не гиро безбено. Така че сухиндолската реколта, тя винаги е била и се показва точно по това време, преди Коледа и преди Нова година, с най-хубавите вина. Та Челенгиров, идвайки тук два дена, дали му чай, но не му дали вино. Минавайки по-нататък, още през 1912 година, в тогавашния план на държавните железници, Сухиндол е бил сложен в плана от тук за Севлиево и Габро да мине железницата. Обаче това също не става. И затова забавя развитието като град. Ето ние имаме логично обяснение за то, защо това се е случило. И пак се връщам на 44-та година, когато вие сте излезли с дамаджаните и с виното. Точно така е. Или още... септември месец, когато трябваше да излезете с партизаните, вие сте ходили вече по лозята да берете. Разбира се, хората са били постоянно заети с тази работа. Те сега, то времето си минава и заминава, а марикола трябва да се пребере, защото бъчвите трябва да се напълнят. Между другото, скоро гледах един хубав български филм, и където казаха, отидохме за вино чак в Сухиндол. Така и Валеко Константинов го е описал. Пихме едно вино сухиндолско. Още от тогава се знаем, че най-хубавото вино се прави тук, защото ние сме люката на винарството. Още от 909 година първата лозарова винарска операция е в Сухиндол. И читалището ви е трезвеност? И именно читалището ни е трезвеност от трезвяването на народа за свобода. А пиянството на един род стига. Затова още хората тогава са разбрали, че трябва да има отрезвяване. И сега имаме това нещо народа. Единение, съзидание и просвещение. Това му трябва тези тежки вера на нашия народ. Кмете, ние показахме в други предавания на България в 60 минути, вие как пазите реколтата. С самолет, галбици, бронетранспортьори, МТЛБ. Всичко това е на въоръжение. Успяхме да опазим тази година? Успяхме да опазим тази година реколтата. Нямаше никакви набези. Или поне бяха достойно отблъснати. Време ли е да опитаме новата реколта най-после? Ами май време вече. Така, и тук сме с технолога господин Стоянов. Господин Стоянов, вие сте започнали без нас. Остава едно лошо чувство в такива моменти, трябва да ви кажа. Здравейте.
Здравейте. Здравей на празна чаша, как да ви кажа здравейте? Здравей, ще поправим тази нередност. Тя новата реколта вече е факт, така че всеки вече ще може да я опита. Както си е традицията, първо излизат белите вина, вината тип розе, както и някои млади плодови вина, но последствие излизат пък и хубавите стари отлежали червени вина. За Сухиндол един емблематичен сорт, гъмзата. Аз година как е реколтата? Хубава ли? Аз не разбирам много от вина, но захарност имаше ли, или по-малка ли захарността? Годината, тя година с година не си прилича, но всяка година имат своите трудности. Тая година обаче беше много топла, суха, гореща, може да се каже. И именно гъмзата пък като сорт, който е типичен български и именно от Северна България, обича дългите есени, които са достатъчно горещи. Така че мога да се каже, че за гъмзата специално беше много хубава година. Я ви като технолог сега ми кажете, каза, че под 5 лева виното не ставало. Така ли? Трудно е да се каже, нали, някаква точно ценова граница, но наистина вината, които са така в ценова категория от 5 лева нагоре, със сигурност са с доста добри качества в България. Червеното вино с какво да го пием? Виждам, тук ме взе всичко. Най-добре с добра компания. Кмете, вземете си една чаша, да си кажем на здраве, но както ви казах, уважаеми зрители, ние тук пием под ръководството, разбира се, и на медицинско лице, доктор Кихайов, добре ви е познат. От днес той е почетен гражданин на Сухиндол. Здравейте, доктор Кихайов. Здравейте. Ох, това ще ни пази ли сега тук от COVID, от такива неща? Аз мисля, че това са българските традиции, с това трябва да започнем, да си кажем на здраве. Не може да има празници. Той кмета ми взе чашата, как да си кажа на здраве, като ви ми обрах една чаша за кмета. Има ли кой да донесе една чаша? Ето аз пак, не, аз съм на работа, не трябва да пия, извинявайте. Да. Нали кмет? Кажете си вие, ето да ми налейте на мен. Както се казва, да си кажем на здраве, но в умерени количества. На здраве, хубав празник. И сега, докторе, какво значи умерено? Аз казах умерено количество. Какво значи умерено? Като медик ми кажете. Еми, имахме удоволствието да чуем кмета и всичко това, което чухме. Той ме върна много назад, защото един от първите медицински университети, Софийския, студенти са провеждали лекции тук. А това потвърждава още един път силата и традициите. И аз използвам случая, дигайки на здраве, да поздравя всички граждани на Сухиндол, да поздравя кмета, технологите и за всичко това, което са успели да подържат като тези. Какво значи умерено? От медицинска гледна точка. От медицинска. Иначе кой колкото може, разбира се. От медицинска гледна точка, това, което моментално вече се върнах с паваните на студентските години, един наш преподавател ни казваше, важното да се пие и да се пие умерено. Колко препоръчва Световната здравна организация? Тя препоръчва примерно 100 грама ракия. За виното няма определени количества, но всичко е толкова индивидуално, отново казвам, за всеки организъм, че някои хора малко се пият две чашки, други една, друга една бутилка, но ако се пие такова хубаво вино, то на другия ден няма последици. Така че всичко е, разбира се, индивидуално, няма да влизам в... Това сега съдо разширяващо ли? Хубаво червено вино и това, което се предлага при всички положения действа съдоразширяващо. Аз предлагам сега да пием в името на медицината, разбира се. В тази година, в която всичко е само COVID и пандемия, аз мисля, че виното помага и е малко... Ами на здраве, на здраве за Сухиндол, за града. Един голям антидепресант, защото хората в тези условия много се представат. И да борим депресията, както се казва, с хубаво червено вино. Мира? Значи да разбирам, Калчо, че в Сухиндол човек на сухо не може да остане. Така е. Добре, благодаря ви много за това включване. Уважаеми зрители, цели 600 минути през тези две седмици бяхме заедно. Това е много и ценно телевизионно време. Благодаря ви, че го споделихте с нас. От понеделник с вас ще бъде Мариана Векилска, за да докаже вечната истина, че всеки камък си тежи на мястото. Аз благодаря на всички репортери и оператори, на шефовете на телевизионните центрове в страната, на сговорчивостта и разбирането на продуцентите и редакторите на това предаване, както и на целия неуморен технически екип на Студио 6 на БНТ. За мен беше удоволствие, колеги. Пожелавам ви приятна вечер и хубави почивни дни.